Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на улица Капитан Петко Войвода в Стара Загора. Тук днес се започват реалните дейности по проекта за ремонт и разширение на улица Капитан Петко Войвода. Според проекта улицата трябва да стане 4 лентова с тротуари в зоната от кръговото кръстовище при булевард Цар Симеон Велики до пресечката с улица Христо Ботев. Там също ще бъде изградено ново кръгово кръстовище. Припомняме, първата копка бе направена на 1 април 2021 година. Стойността на инвестицията е в размер на 1 802 365 лева. Срокът за изпълнение е 210 календарни дни след подписване на протокол 2А. Фирмата изпълнител на проекта е пътно-строителната компания SBS. При реализиране на разширението на улица Капитан Петко Войвода е предвидена и велоалея. Ще бъде създаден паркинг, който ще обслужва нуждите на новоизграждащият се в момента руски пазар. Разширението на улица Капитан Петко Войвода е част от мащабния проект «Нова визия и благоустрояване на територията на руски пазар» и разширение на улица Капитан Петко Войвода в Стара Загора. Той предвижда изграждане на покрит пазар с минимум 115 търговски щанда с разгъната застроена площ от близо 2400 квадратни метра. Иновативна визия, енергоефективни материали, модерна вентилация и климатизация. Предвиждат се богато озеленени площи с дървесни видове, храстова растителност и цветни партери. Общата стойност на проекта е 7 милиона лева, като финансирането от Фонд за устойчиви градове е 6 милиона лева. Продължителността на изпълнение 18 месеца, а първата копка бе направена през септември 2020 година. Във връзка с осигуряване на безопасното организиране изпълнение на строително-монтажните работи по обекта разширение на улица Капитан Петко Войвода, за времето от днес 16 юни до 15 октомври включително ще бъде спряно движението на всякакви моторни превозни средства в ремонтирания участък. Движението ще се извършва по обходни маршрути. В момента тук работна среща се провежда между представители на община Стара Загора, КАТ и фирмата изпълнител. Ще се опитаме да получим малко повече информация за ремонта от тях. Добър ден! Предаваме на живо. Инженер Йовка Минкова, вие сте инвеститорски контрол, нали така? Да. Разкажете ни малко повече за ремонтните дейности, които започват днес тук. Здравейте, както всички знаете, вече стартира разширението на Капитан Петко Войвода. От днес затворихме улицата и предстои да започнат дейностите по демонтаж на настилки, също така събаряне на някои от сградите и така продължаваме натам. Какво следва след? Какви са цялостните ремонтни дейности, които ще се извършат? Ще бъде разширена улицата. Сега тя провежда трафика в две ленти. За в бъдеще ще бъдат 4, по две в посока. Ще бъде изграден и паркинг северно от руския пазар. Общо взето това е. Ще бъдат положени нови настилки, асфалтови, тротуарни, велоалея ще бъде изградена. А подземната инфраструктура? Подземната инфраструктура също ще бъде сменена, даже на първият етап. Каква е организацията на движението по време на работа на обекта? Ще бъде ли променяна тя по време на самите ремонтни дейности, в зависимост от тяхното изпълнение, тъй като днес се затваря изцяло улицата? Точно така. Предлагам представителите на строителя да ви разкажат малко повече как ще организират работата си. На този етап сме затворили улицата цялостно. Предстои органите на КАТ да приемат нашата временна организация. Съответно, ако има промени, ще бъдат... Каква е тази организация на движението? Кои са обходните маршрути? Откъде ще минава обществения транспорт? Обществения транспорт ще минава, градският транспорт ще минава по Цар Симеон Велики, съответно посока изток, след това ще завива по улица Одринска епопея и улица Славянски. Повече организацията на движение също предвижда да се влиза в квартала вече от още едно място, улица Христо Ботев, която беше към този етап затворена на края на разширението и от днес вече не е така, ще може да се влиза в квартала и от там. Тъй като паралелно се извършва и цялостна реконструкция на руския пазар, на какъв етап са там ремонтните дейности? Работи се усилено също там. Аз съм инвеститор в част пътна и така строителните конструкции са... И все пак би трябвало да имате информация.
Да, разбира се, както всички виждате, работи се по сградата, металната конструкция се издига, изградени са габионни, изградена е габионна стена в южната част на парцела. Така. Благодаря ви. Инженер Николай Петров, SBS, фирмата изпълнител. Подписан ли е вече протокол 2А, който всъщност на първата копка все още не беше? Да, подписан е протокол 2А с дата 8 този... юни. Юни. Да. Така. Подробно какво включват ремонтните дейности? Значи ремонтните дейности, като цяло проекта представлява уширяване на улица Капитан Петко, като това означава, ще бъдат по 2 ленти за движение в посока или 4 ленти за движение. Улицата се разширява главно в западно направление. Ремонтните дейности предвиждат първоначално демонтаж на стари огради, събаряне на сгради, които са предвидени за това, след това премахване на старата асфалтова конструкция, подмяна на нова пътна конструкция, направа на нов нова канализация за дъждовните води. Обектът е разделен на два етапа. Ние сме започнали да работим по-дългия етап, който е реално от кръговото на Капитан Петко до улица Христо Ботев. Тя Христо Ботев и също се води. Мисля, се води Христо Ботев. Бъдещото продължение, да. Бъдещото продължение на Христо Ботев. Тук предстои да изградиме 330 метра дъждовна канализация, около 120 метра нов водопровод. Предвижда се подмяна изцяло на, както казах вече, на пътната конструкция, направа на нова велоалея, нов тротуар и така. Общо паркинг. Да, изграждане на голям паркинг, който ще обслужва руския пазар. Като цяло по-интересни данни са, обектът е доста мащабен, е около 4000 тона асфалт, има 70 метра армонасипна стена, която ще се изгради на въпросния паркинг на руския пазар. Около 400 метра, общо 430 метра, по спомен казвам, нова дъждовна канализация и така. Срока е 15 октомври. Ще успеете ли да направите всички тези неща, да се вместите? Срока не е 15 октомври, срока е 210 дни, което ще рече от датата на подписване на протокол 2. Това означава 3 януари. До тогава ще бъде затворена всъщност улицата. Значи ние в нашата работа ще стремиме при изготвяне на първия етап, който ви казах, който сега сме почнали, преди зимата целият обект да бъде затворен поне на втори пласт асфалт, така наречения биндер. И при първа възможност, дори пак с нова временна организация и така нататък, бихме направили всичко възможно гражданите да бъдат облекчени с движението. Но това не означава, че ще пуснем улицата при завършване на първия етап. Не, просто има вече одобрена временна организация, но няма как да се направи обекта, ако не се спазва временната организация. Благодаря. Инженер Минкова, разбрахме всъщност, че срока е малко по-удължен. Предвижда ли това промяна в организацията на движението? Естествено, на този етап улицата е затворена до 15 октомври. Съответно, строителя има договор и срока му е, както вече разбрахте, до 3. Да, но това означава, че всъщност на 15 октомври няма да бъде пуснато движението в тази улица. Най-вероятно ще бъде пуснато частично. Да, това ще са решим. Нашите планови и нашите стремежи. Да бъде частично, за да може да облекчим гражданите. Малко повече. Да, кажете. Да, вие сте? Здравейте. Казвам се Пламен Тодоров и съм началник на отдел опазване на обществения ред и управление при кризи към община Стара Загора. Искаме да направим едно уточнение във връзка с временната организация на движение, която е създадена по улица Одринска епопея, тъй като там е пренасочен градския транспорт и временно
е забранено за престой паркиране, тъй като паркинга на парк Артилерийски от известен период от време вече е платен. За периода, в който ще бъде затворен капитан Петко и е създадена временната организация за движение по улица Одринска епопея, той ще бъде безплатен за леки автомобили. Така че това от гражданите, най-вече които живеят в района, е хубаво да се, нали, да бъдат информирани, че паркинга на парк Артилерийски ще бъде безплатен за леки автомобили, правим това уточнение, за периода, в който ще се извършва ремонта, ще бъде тази временна организация на движението. Значи, освен че паркинга ще е безплатен, забранено е и спирането, престоя, да, и паркирането. Точно така, по улица Одринска епопея, в връзка с временната организация, престоя и паркирането е забранен, за да се улесни транспорта, най-вече преминаването на градския транспорт, и в тази връзка паркинга на парк Артилерийски ще бъде безплатен за леки автомобили, пак го уточняваме. Да, да, благодарим. Малко повече информация от органите на КАТ за организацията на движението. Здравейте, господин Димитров. Да, но малко повече информация. Само за организацията на движението, как ще коментирате направената организация съвместно с общината? Ами тя е съгласувана с пътна полиция, така или иначе има си проект. Разбрахме, че ще има промени в процеса на самите ремонтни дейности. Как промени? Евентуално частично отваряне след 15 октомври, тъй като... Как ще тръгнат ремонтните дейности, така че тогава ще видим на момента. Но сега ще направим организацията, както се е съгласувана по проект. Така че в момента гледаме как... Как е съгласувана по проект? Как е съгласувана по проект? Е, по проекта си има поставена организация на движение със съответните знаци и така нататък. Поставена ли е вече вертикална, хоризонтална? Направим в момента, ще видим как е поставена. Откъде? Ако е поставено всичко както трябва, ще бъде приета с протокол от нас. А доколко тази организация на движението, т.е. затварянето на тази улица, ще влуши трафика, тъй като това е една важна пътна артерия, свързва промишлената зона? Важното е, че после ще го освободи трафик. Това гледайте, нали? В смисъл няма как да ни пречи на движението сега, но после ще бъде освободено. Тук ще станат все пак две платна с по две ленти. Ще стане чудесно, така че това е, да. Добре, всичко добро. Уважаеми зрители, разбрахме как ще бъде организирана транспортната схема на участъка, който ще се ремонтира. Разбрахме какви ремонтни дейности предстоят по улица Капитан Петко Войвода. Припомняме, по план строителните дейности трябва да завършат до 15 октомври. Оказа се, че всъщност се очаква тогава частично да бъде реорганизирано движението. Подробности за организацията за движение може да намерите на сайта на Община Стара Загора или в новинарските сайтове на областта. Останете с ефира на телевизия Загора.